Яков! У другата страна играта! Давай, стъпай, Стояне, давай, Пиралко, постъпай! Постъпай! Бързо, скъсявай, скъсявай! Дай, Диво! Пишо! Да, Пиралче, така, по трима, четирима, ако трябва. Отваряй, Николай, отвори на тъча! Точно така! Тресния, много ясно. Браво! Колко по-напред, колко? Браво, Бакрилка! Сорачев, отличи си! Браво, бе! Тъча на войната, колко? На войната! Винаги е сам! Абе, той докато пристигне, братче... Но леле, и не мога да извади. Коко! От едната винаги да бега да оставиш на войната да оставиш. Върни Бакрилка. Не влизай предварително. Така. Ах, пусни Сорачето отзаде само в тебе. Браво, Сораче, браво, Марто! Давай, Пиралка, давай! Само стой! Само стой! Да, давай, Пиралче! Така, Спил, давай назад! Ники, давай леко назад! Не е влязъл! Не е влязъл! Абе, давай червено, давай, не е влезнава, давай, айде! Дай ви! Пиралка! Ела пред него, бе, Яне! Внимавай, Война, от вътрешната страна, моето момче! Чисто! Бързо, бе, Пиралка, айде го Спил, бе! Спил! Трябва предварително да си видел. Добре, Вилияме. Тъча веднага, Войната винаги е свободен! През колко той ще му е назад, се ще ритне! Колко не се връщай, напред, Коко! Браво, Спил! Добре, Стоилов! В крайната фаза точно така трябва! Но не пред вратата! Давай, Бакрилче, давай, Пиралка! Стояне, гледай от лево, бе! Ти гледаш топката, Стояне! Стояне! Бега се включва, ти седиш, погледни, сам седи, чете както се памети! Пускай да играем! Спил, гледай! Война, дръпни малко, така! Аре, Войната! Другия ще играеш, играй, той мога да играе. Така! Така, давай тука! Напред, печели пространството! Гледай Стоилов! Колко не затвари пъти към Стоилов, бе! Аре, Войната, дет! Войната винаги е сам, отясно! Браво, Бакрилка, давай назад, моето момче, зад топката. Браво, бе, Книган. Марто, давай назад и навътре, Марто. Така, Спилов. Отваряй, Турак. Стой, Пиралка. Стой. Пиралка! Мисли! Тя е спорна, там си се пъзваш. Айде, бе, Николай! Марто! Добре, бе, Стоилове! Марто, бегай от десно!
паса, иначе добре, браво, браво. Крилка така. Марто вътре играй. Не, Марто! Влез навътре! Браво на двамата! Дай пиралка! Браво, Коко! Точно така, пиралка! Браво, браво, браво! Браво! Yeah, not bad. Давай, давай, пиралка, събирай. Давай. Не подценявай тези метри. Колко малко по-напред, Коко. Браво, Коко. Не се бори. Крилка, давай ти си. Крилка. Браво, Стоилов. Не я видя. Давай, пиралка, сам си върши. Отлично се опитваш. Добре. Ти си. Браво, пиралче, давай. Ти си Крилка на тъча. Айде, Мартин, иски топката. Браво. Не, леки топката на се загубим. Няма да я ритаме за какво. Айде, пиралка за дървамо. Не го вкарвай, Марти! Не го води, просто е пред него. Ако избиете, Айде, бе, слагай го, бе, защо тренуваш към центъра, бе, момче, бе? Ма мисли! Тръгвай. Добре, Мартине, давай там, там би! Браво, Коки! Бакрилов не скачи, бе! Само стой, ето! Нема се борим! По-напред, по-напред, пияне! Загуби! Горе, бе, обрати! Марто там той! Бакрилка влезе средата и ти! Гледай, Николай! Гледай напред, спокойно! Ето я! Айде, Бакрилка, дай, бе! Така! Nice play, yeah. Добре, Мартине, точно така, там се надиграваш. Nice play. Turned it off. You've got heat from the sun. Там! Колко силно, моето момче! Гиралка, той ти е с лице, бе! Отстъпай защита, отстъпай, Боня, отстъпай! Абе, Боня не се спира. Давай назад, Беляне! Така. Абе, Гиралко, той ти е с лице и ти ще да му вземеш на това да центрира. Еми, не го ли виждаш? Браво, Марто! Давай. Трябва да я превъртиме, Коко! Айде, Беляне, побежи 2 метра. Айде, стоя, бе, не моля да я ритнеш. Бързо! Напред му подай! Не назад, бе. Давай, печели! What does Pichili mean? David, what does Pichili mean? Pichili. Pichili. Ruben shouted, Pichili.
Браво, Коко! Така, Марто! Браво, момче! Нисо! Доволен съм много. Така, Коко, няма се върши повече. Така, двама на диско отзад. Дай Коко та назад. Назад, Коко. Едно отбита. Дай, война! Събирай, Марто. Назад във филка, назад във филка. Така, Марто. David, don't play around. That's a good shot. No, still out. Still in the warm. Гиралка, сега влезни вътре. Марто, отвори малко. Давай още. Така. Още не влизи предварително, бе. Ева на пенала. Ако се сбърка си по-близко до нашата... Иначе те е 5 метра. После трябва да ги вземеш с спринт. Трябва да си я подготвиш. Така, Спил, браво. Браво, Бойна. Най-гърда гърба ти. Така, стой с него си. Браво! Вътре, Марто, вътре играй. Пусти ма. Пари ти да тъча. Така. Айде, бойната, бе. Стой. Така. Дай сега последно. Браво, бе, Мартина, бе. Там! Бойна зад гърба ти, само внимай. It's not good to have eyes down there. И това е много лесно, бе. Точно така, Бойна. Браво, Марто! Браво, Филипе! Пускай му с лице близко до тебе, така. Айде по крилката, гледай, бе! Ама ти, да! Си гледаме назад, напред няма смисъл. По-силно смело. Навътре ме пиралка, така моето момче. Нищо. Our boys are here, Dave. Айде бе, по-обърна, така, не назад да ми тичаш. Бакилов напред, Добре. Коко, не искам потъчвате. Браво, Фил. Айде да се поздравим момчета на коректно контрол. Браво.